Продължаваме с темата Макрон. Имаше ли протоколни гафове? Какъв всъщност е отзивът от неговата обиколка из Европа? Успя ли да се затвърди не само като френски лидер, но и като лидер на Стария континент? Продължаваме темата заедно с Мария Конакчева и професор Ломир Стойков. Ще си говорим за това кой как е облечен, защото като че ли най-много шум се вдигна около първите дами, разбира се, техните тоалети и разбира се действията от страна на българските политици и техните жестове. Включително ще ви коментираме с професора само след секунди. Но какво говорят във Франция за обиколката на Макрон? Първо да кажем, че това е важно въобще за него. Той е млад, динамичен. Тази обиколка също нас не помага в пространството европейското, където ние сме вече от 10 години. Той идва на държавна визита. Трябва да се прави разлика официална, държавна. Предишният път, когато е идвал Саркози, беше официална визита. И това беше 6 месеца след неговото встъпване във власт. Сега сме даже на 3 месеца от встъпването на властта и малко. Това показва, че Макрон явно е решил да играе важна карта в европейския шахмат. Той, между другото, написа една книга «Революцията при дойде на власт», в която битката не за Франция, но там беше и битката за Европа. Той много добре и критикува Европа и старите методи, с които работи Европа, да я поставим на нови релси. Така че аз намирам, че това е много положително за България, както и за Франция. Но коментарите във френската преса са, че неговият рейтинг спада, все пак предполагам, че там цитират, разбира се, достоверни източници, за това, че обиколката му не е била толкова успешна и посланията, които явно е искал да отправи, или пък целите, които е имал, не са успели да се осъществят до край. Ама вижте, той не е дошъл да подписва договори. Така е. Напротив, неговия рейтинг пада за вътрешната политика, защото на 31-ви ще излезе новия кодекс на труда. Разбира се, зависи за какво говорим. Трябва да отделиме едното от другото. Във Франция е много важна вътрешната политика. Има една много топла есен, която се е задала, гореща, бих казала, за Макрон, която може би ще мине и добре, защото всъщност опозицията е много разединена. И не трябва да виждаме положително нещата. Аз съм от работа от години, все пак и в дипломатическите среди виждам как те умеят да умекотяват нещата. Нека да си припомним, преди да коментираме това, какво поведение имаше в срещите, които се състояха в Варна и Ксиноград, да си припомним и най-любопитните моменти от посещението на Макрон у нас. Ойко! С този възглас към премиер Борисов започна посещението на френския президент Емануел Макрон у нас. Бойко Борисов му отвърна с братска целувка и прегръдка. По-късно Борисов целуна 3 пъти по бузата първата дама на Франция Бриджит Макрон. Делегацията ни предимно от франкофони показа езиковите си познания. Министър-председателят подчерта този факт пред френския президент. И още един гаф според експертите. Минути преди това външният министър Екатерина Захариева снима с телефона си пристигането на Макрон. Посрещането на българския президент Румен Радев и първата дама Десислава Радева също започна извън протокола. Радев целуна 2 пъти Бриджит Макрон по бузите, докато френският президент галантно се поклони на Радева. А политиката беше изместена от тоалетите на първите дами. Бриджит Макрон отново беше облечена в любимата си френска марка. Десислава Радева заложи на италиански дизайнери. Светло-синя рокля в стил милитари. Забележки експертите намериха в дължината на полата на Макрон. Радева пък сгрешила с отворените обувки. Небесно-синьото явно е любимият цвят на първите дами. Пиарите откриха прилика между стила на Десислава Радева и Мелания Тръмп. С подобна рокля преди няколко месеца се беше появила и първата дама на Съединените щати, но при посещението на панамския президент. Така, наистина много се говори за политика, за обща военна отбрана и всичко останало, което имаме като сделки, но пък виждаме целувки, прегръдки при посещенията. Нормални ли са тези жестове или пък действия от страна на българските политици, особено от мъжете? Ето Бойко Борисов е разцелувал госпожа Макрон 3 пъти, Румен Радев 2 пъти. Прави ли се така? По принцип, нищо лошо няма в това мъж да целуне жена, но аз бих казал и с доза усмивка, разбира се, господа политици, внимавайте с мъжките целувки при
официални външнополитически срещи. И ще кажа защо. Няма да припомням този връх в карикатурно-кичозното общуване на Леонид Брежнев, Ерих Хонекер, стил уста в уста целувка, но ще кажа, че прекалената фамилиарност в този тип среща е нос с две остриета и има рискове, в това число и да се увреди репутацията на България. Така че това е просто едно предупреждение. От друга страна, говорейки за нашия министър-председател, всички ние не сме изненадени от чувството му за хумор, очегите, от тази фраза «Парлево франсе» и така нататък. И тук не можем да заобиколим един световен феномен. Той е така наречения политеймент. Политеймент – това е неологизъм, който означава съединяване на политиката с развлечението. Много хора, и това е стил Силвио Берлускони, примерно, харесват едно такова поведение, смятат, че то разчупва така преградите, скучния студен протокол. В същото време обаче трябва да сме наясно, че говорейки за тези нарушения, прегрешения, гафове или просто по-нестандартно поведение, не можем да им пренебрегнем въпроса и за междукултурната комуникация. Българите обичаме по-късата дистанция, по-голямото фамилиарно. Французите в крайна сметка са малко по-топли. Абсолютно, винаги всеки си, когато срещне един приятел, го целува по бузите. Така че едва ли са останали учудени от това? Аз мисля, че просто протокол се разчупи. Няма нищо общо с английския протокол. Спомням ми се какъв гав беше ръката, която постави на кръста на кралицата на Англия, госпожа Обама. Просто нещата се променят с цифровизацията, с непрекъсната близост между хората. Мисля, че вече не може да изискваме това, което е било, строгите правила, най-строгия дипломатичен протокол. Аз виждам, че при дипломатите, разбира се, някои неща по-не са позволени, но обаче господин Хекимян много правилно отбеляза, че подобни неща сякаш отвличат вниманието и твърде много се говори, прямо кой как е облечен, как жестикулира, как се целува, а какво всъщност се е случило. Във Франция нямаше никакъв отклик за интереса. Във Френска, да, явно на нас ни е по-любопитно това. Да. Така ли ние обръщаме повече? Ами вижте, там говорят за нея, защото за мадам Макрон най-вече. Защо? Защото тя е посланник на големите френски марки. И това е много важно. Всичките тоалети са дадени от големите френски марки като маркетинг. И даже я попитаха скоро колко струва тоалет. Тя казва, не знам, защото те са ми дадени, за да представям Франция по света. Аз имам забележка към нейния стил обаче, въпреки че и двете дами бяха стилни и нормално облечени и няма нещо съществено, но аз и друг път съм казал, че нейните рокли са прекалено къси и въпреки безкрайното ми уважение към Никола Геске, който в момента е на Луи Вюитон, на главния дизайнер, все пак на тази апликация, волани с маниста, които са на гърдите, не са най-добрия избор. Но като цяло, пак ще кажа, и двете дами се бяха съвсем нормално, стилно облечени. Да не забравяме нещо много важно. Къде се случи това? Това е ходене по чакъл, камъни, ботаническа градина. Все пак не можем да очакваме и свръхцеремониално облекло в това отношение. Пак сме на морето, разбира се, на вас като дама, как ви се сториха пък първите дами, техните облекла и тяхното поведение? Ми да ви кажа, аз много бих желала всеки ден да са по-добре всичките и ще ви кажа защо. Защото това продава. Просто света е такъв, той върви напред. И женската красота и елегантност, имам чувство, че играе много голяма дипломатическа роля в нашите отношения. И сега за тези командировани работници, аз мисля, че ще се споразумеем, защото това се гласува с квалифицирано мнозинство, което в България може никой не го разбира точно, но си спомняте, че когато ни приеха в Шенген, беше с абсолютно мнозинство. Благодаря ви за това участие. Рете на BTV новините сега с Денислав Борисов.